Здравейте, скъпи приятели на списание Зооплюс! В днешното ни видео ще ви запозная с едно ново решение на Съда на Европейския съюз от 7 декември 2023 г. по съединени дела 441 и 443. В заключението си Съда на Европейския съюз постановява, че възложителите са задължени при подготовката на обществената поръчка да вземат предвид и риска от превишаване срока за изпълнение на обществената поръчка поради спирания, свързани с обичайните метеорологични условия и нормативно установените забрани за изпълнение предмета на обществената поръчка през определени периоди на годината. Всичко това означава, че позовавайки се на подобни обстоятелства и удължавайки срока за изпълнение на договора за обществена поръчка, възложителят би нарушил принципите за лоялна конкуренция и равнопоставеност. Всичко това повдига още веднъж въпроса за необходимото високо ниво на контролно изпълнение на договорите за обществени поръчки, както сме посочили многократно и на страниците на списание Зооплюс, включително и в моята статия, член 1, която коментирах именно това обстоятелство, свързано с изпълнението на обществената поръчка и необходимостта от осъществяване и оценка на изпълнението на договорите за обществени поръчки. За повече по темата, заповядайте на организираното списание Зооплюс обучение и заявете нашата най-търсена услуга Анекс Гарант, която ще ви осигури разумна увереност, че при подписване на евентуално изменение анекс на договора за обществена поръчка сте спазили приложимите законови изисквания. Благодаря ви и до скоро!